Добре, сега трябва да продължим с другата презентация. Нека да разгледаме, да и малко говорих какво е хъб, свич. Сега ще разгледаме по-внимателно Ethernet. Самия Ethernet стандарт е над 2500 страници. В общи линии изглежда горе така. Има някакви клаузи, много важни, като например какво ще бъде Auto-Navigation. Ethernet стандарта дефинира различни модове за предаване на данни. Под модове разбирате скорости. Имате 10 мегабита, 100 мегабита, 1000 мегабита, 10 000 мегабита, 40 000 вече, 100 гигабита и така нататък. Следващото нещо, което след скоростта е начинът на предаване на данни, където дефинирате медията, върху която работи този Ethernet. Може да бъде BNC кабел, може да ви бъде UTP кабел, усока на двойка, може да ви бъде оптичен кабел. Зависимост на това имате бейс, нещо си бейс, Т, бейс X, бейс L и така нататък. Не ги знам, просто вече не се опитвам да ги помня. Обаче, освен това, имате и едно друго важно нещо, което дефинира Ethernet, и това е дали двете страни могат едновременно да говорят. След малко ще разгледаме UTP кабела. Надявам се, секунда само. Да, имаме UTP кабела. Върни обратно. Да. След малко ще разгледаме UTP кабела, където ще установите, че имаме 4 чифта жички. Важното нещо обаче е, че тези жички могат да бъдат използвани всичките или могат да бъдат използвани само част от тях, примерно само 2 чифта, т.е. 4 жички. Защо минимумът ни е 4? Защото ако искаме да постигнем възможност двете страни да се комуникират едновременно, трябва да можем, две жички се използват, за да може едната страна да изпраща и две жички, за да може другата страна да изпраща. Т.е. да имаме RFX и TFX PAF. Поради начинът, по който работят мрежите, може да кажете, когато и двете страни могат да говорят по един кабел, това се нарича Full Duplex комуникация. Защото дуплекс идва от това, че имате две страни, а фул дуплекс от това, че и двете могат да говорят едновременно. Half дуплекс комуникацията е това само едната в един момент от времето да може да говори от двете страни. Тоест изпраща едната и седи и чака, другата потвърждава нещо или изпраща тя нещо, след това тази. Очевидно при half дуплекс 10 мегабита имате максимум 5 мегабита, с които може да изпращате информация. Разбирате? При фул дуплекс 10 мегабита имате 10 мегабита, с които може да изпращате информация постоянно. Съответно, от другата страна, същата работа е 5 мегабита може да получавате. Ако имате 100 мегабита half duplex, имаме 50 мегабита, които може да получаваме и 50 мегабита, които може да изпращаме. Това е. Не? Същото нещо вече важи и за 1 гигабит и така нататък. Над 1 гигабит full half duplex не би следвало да има някакво значение, но все още го има в повечето драйвери. И сега следното нещо трябва да разберем. Трябва да дефинираме протокол, през който ние да разберем дали от срещната страна може да си говори с нас едновременно, докато ние изпращаме данни. Този протокол се дефинира точно от Ethernet стандарта. Имате Auto-Navigation, който ви казва по какъв начин може да разберете какви способности има от другата страна Ethernet девайс, с който си говорите. Освен това, когато говорим за Ethernet, особено за UTP, имаме неща, като например как са им наредени жичките в кабела, което е също важно, не? Както ви казах, ако не са наредени по един и същ начин, кабела не работи. Обаче, ако са наредени по два начина, Cable Cross и A или B стандарта, Ethernet девайсите могат да се договорят на коя жичка какво искат да предават. Това нещо се нарича NDI-NDIX Detection, който също в Auto-Navigation се предава. И сега 2500 инстанция на
такива протоколчета, такива информации, свързани с протокола, които ако искате можете да прочетете. Добре ли днешно чети ми се, и като прочетете този текст тук, горе-долу ви става ясно за какво говорят хората. И като добавим, че към този текст имате отдолу някаква табличка с информация на какво точно можете да правите и всяко едно по-отделно какво точно прави, не отделни клаузи, доста лесно се чете подобен текст. Доста трудно се запомня, 2500 страници пак, но се чете лесно, когато трябва да имплементирате нещо на това ниво, на Ethernet ниво, не е много сложно. Даже доста лесничко може да си напишете някакъв софтуер, че дето да го прави. Отделно Ethernet стандарта ви показва как трябва да се предава MAC адрес дейтата. Като тук имате едно нещо, което тук наричат преамбъл. Или ние можем да кажем, че ще предаваме 12 8 байта. Не, не са 8. 1, 2, 3, 6 байта адреси. Тези 6 байта адреси, много хубаво, обаче ние можем да ги предаваме, веднага след това да сложим още един, веднага след това да сложим още един. Проблема ни е, че ако гледаме това, да предаваме листи хартия просто, доста лесно е ние да ги подредим тия листи хартия, те ще бъдат горе-долу еднакви и така нататък. Проблема с електрическите сигнали е, че обикновено има някакъв шум. И за да може да кажете, започвам да говоря, трябва да има някаква определена, да го кажем, магическа дума, която да кажете по кабела, с която вие да започнете комуникацията. И това е това преамба. Идеята е да вдигнете достатъчно сигнала, да изпратите достатъчно силен сигнал, така че отсрещната дистанция да знае. Аз започвам да предавам пакет. И да не вземете се обърка, че данните, които получава другата страна, са части от друг пакет. Ние започваме нов пакет, започвам да предавам нов пакет и това се дефинира, ето къде е така. След това виждаме, че имаме един октет сепаратор, след което вече ни започва destination адреса, source адреса, дължината и така нататък. Така изглеждат нещата, дефинирани в Ethernet стандарта. Без тази структура ние не можем да унифицираме нашата мрежа. Така, този преамбъл е дефиниран като sequence of data, която трябва да се изпрати. И точно определен sequence of data. Така, той не е дефиниран като sequence electrical сигнали или случая на оптиките оптически сигнали, а е така data. От тази нататък physical layer се грижи за това какви електрически сигнали или какви оптически сигнали ще бъдат предавани по кабъл. Разбирате? Имаме разделение на задачи. Така, това, което се случва, когато имате някаква различна топология, да и тук имаме машина. В мрежите най-често тези ги наричаме хостове. NIC е Network Interface Card и това е мрежната карта. Тя е вързана с някакво кабълче, към това тук показва, че е Switch. Това е знака за Switch. Съответно имаме 4 машини, които трябва да могат да си говорят. Имаме 3 Switch-а, които са навързани един с друг. И имаме тая топология, има проблем, за който ще говорим после, но тая топология ни показва, че едно пакетче, за да стигне от тази хост машина горе до машината от дясно, трябва да мине през минимум 2 случая, като може да се направи така, че да мине през 3 случая. Очевидно. Зависимост от адресите. Така, това за кабела ви го обясних. Half duplex между и full duplex ви го обясних. Flow control не съм ви обяснил. Идеята на flow control е да можете да кажете колко максимум дейта може да изпращате преди да изчакате някой да изпрати отново, да изпрати дейта. Идеята на flow control е, че ако вие постоянно изпращате, той switch-а може да няма достатъчно възможност като ресурси да ви изпрати на вас нещо. Съответно идеята тук е вие да позабавите малко и това позабавяне се казва back pressure, т.е. когато Ethernet LAN картата ви види, че вие не можете да изпращате толкова много дейта. Вие се опитате да изпратите примерно 1 гигабит дейта в секунда, а пък линка ви е 100 мегабита. Очевидно 10 пъти сте over provision, нали?
този линк. И това, което ще се случи е, че драйвера автоматично ще казва на кърнала, бе, намали малко, спри, не, по-бавно трябва да изпращаш, не, кешн, буферира ги тия данни и чак след това почва да качва, защото не мога да ти смогна. Така, за колизиите, на някой стана му ясно къде в текущите ни мрежи има колизии. Между свича и вашия компютър може да има колизии. Когато и свича и вашия компютър предават едновременно в half duplex. В full duplex не би следвало да имате никъде колизии. И следващия трик е, казах, че Wi-Fi е токен ринг, понеже essentially. Не точно токен ринг, но като не имате и този токен. И съответно там може да имате колизия, където две Wi-Fi устройства се опитват да изпращат едновременно дейта. Това са колизии на пакети, които ще излязат в мрежа. Така, тъй като там с Wi-Fi е малко по-сложно да направите dedicated link, не, въздуха е общ. Малко трудно да го ограничите радиосигнала и по тази причина там имате проблема с колизиите най-вече. Така, логическата диаграма на една мрежа е, имаме някаква мрежа. Нямаме за повечето компютри, мрежата е едно сокетче. За повечето софтуер, извинете, не за повечето компютри, за повечето софтуер, мрежата е едно сокетче, през което се предават и се получават данни. Все едно това ви е нормален файл. Съответно, то просто по някакъв начин предава данните нататък. Това, което се случва в тръбата, повечето хора не го знаят и не ги интересува. Но като ние ще се фокусираме на това, което е вътре в тръбата, като предаване на данни. Така, кабълчето, това сте го виждали всички, знаете как изглежда. И въпросът тук е, кой знае какво е това отгоре. Ето е този текст. Б-О-О-Б-З-С-Б-С-З-Б-К-К. Как да се случат? Не, това тук е бяло-оранжево, оранжево, бяло-зелено, синьо, бяло-синьо, зелено, бяло-кафяво, кафяво. Да, в случая това, извинявай, прав си, мисля, че съм го подарил после един след друг. Това е 568B стандарта за подреждане на ръжичките в ето е това купунка и тук е така, отляво на дясно. Т.е. отляво на дясно, извинете отляво на дясно, като го гледате с купунга насочен нагоре, т.е. металните неща нагоре, левия ви е бяло-оранжево, оранжево. Така, следващото нещо, което трябва да забележим е тези тук усукани жички. Някой прави впечатление, че усукването като дължина от тук до тук не е еднакво между зеления и оранжевия. От тук до тук също важи за синя. И кафевия също. Сигурен съм, че не ви е правил впечатление, но идеята защо тези кабели са усукани, защо тези жички са усукани, е, че този кабел, така, ако не са усукани двете жици, това, което се случва е, че една дълга права жица е антена. И то е доста неприятна антена, т.е. тя изхвърля много радиосигнал. Когато сложите до нея още една жичка, става втора антена и те почват да си пречат. Сега, тъй като ние ползваме всеки един чифт жички като една обща жица, го приемете, когато ги свържем в електрическа верига, са като една обща жица, един чифт ни е една антена. И ние тук имаме 4 антени. Тези антени се пречат, защото когато се предават някакви електрически сигнали, се индуцират електрически импулси в съседните жички, които пречат на предаването на сигналите в отделните жички. Идеята е, всеки усукването е различно, за да може предаването на този радиосигнал от жичките да бъде различно и да не си пречат един на друг, чифтовете. Освен това, самите чифтове са усукани един спрямо друг през точно определено разстояние. Т.е. самите тия 4 чифта са усукани един спрямо друг, освен че са усукани двете жички. И затова този кабел се казва Twisted Pair, усукана двойка. Самите двойки са усукани и са усукани около себе си. Тук хората доста математика и физика са играли с тези кабели, докато са стигнали до тези заключения и точно тези стойности за кабели. Сега, този случай е Shielded Twisted Pair, по просто причина, че тук е така, имаме едно станьолче, то не се личи много добре на този проектор, но това тук е станьолче.
станьочето, идеята му е да направи Faraday в кафес около вашия кабел. А на това станьоче работи като Faraday в кафес, само до момента, в който от двете страни на кабела вие сте закачили това станьоче към земя. Тоест това нещо е закачено към метал, който е забит за земята. Защо? Защото в момента, в който вие не сте го закачили към земята, те просто фърчате така, двата края, той просто се насища в един момент от сигнали и той почва също да бълва. И той играе ролята на антена. Само че тогава той вкарва нойз, защото получава сигналите от всичките четири чифта и е просто нойз от шум от тези другите чифта. И така, това е Twisted Pair кабел. Тия неща защо трябва да ги знаем? След мъничко, когато ви обяснявам за DOS. Така, по-често мрежата изглежда по този начин. Това реално е точно от моя офис, как съм си подредил раковете. Нали, това е конвенционния рак. И това, което виждате, че отзад имате голямо количество такива кабели. Навързани на едни неща, които се наричат патч панели. И тия патч панели имат след това едни по-малки кабелчета. Ето вижте как излизат кабелчета, отиват нагоре и как отзад минават някакви кабелчета на снопове кабели. Защо това е важно? Ми, очевидно вече като знаете, че ако тия бяха прави жички, щяха да имаме толкова много антени там, толкова много радиосигнали, че в един момент времето мрежата не ще да спре. И сега, подредбата, която си говорихме тук за бяло-оранжево, оранжево и така нататък, или 5-6-8А стандарта, е... Ако промените тази подредба и примерно сложите бяло-оранжево, оранжево, бяло-зелено, зелено, бяло-синьо, синьо, бяло-кафяво, кафяво, подредите си така кабел. Ако сте в рамките на до 50 метра разстояние, би следвало този кабел да работи съвсем нормално, без никакви проблеми. В момента, в който обаче този кабел го направите 150 метра, даже да кажем, че може би е към 40 метра да ви работи коректно, като го направите над 70-80 метра, това нещо ще бъде много сериозен проблем, защото ще имате загуби. На интерфейса, като погледнете, ще виждате грешки. Тези грешки ще бъдат от това, че има толкова много шум към края на кабела от другата страна, че той не може да разпознае едно от много. И в обратната посока същата ситуация. Като направите колкото по-дълъг кабел направите, толкова по-ковти ще ви бъде. Трябва да кажем, че стандарта казва, че 100 метра е максимума за кабел UTP. Практиката показва, че около 200 метра е максимума за UTP. От там нататък може на 201, може на 250 метър да имате проблем с устройствата. Стандарта казва, че на 100 метра са тествани тези устройства, изпращача и приемника да могат да получават и изпращат сигнали за до 100 метра. От там нататък каквото и да получите е свързано само с специфичните девайси, които имате. Т.е. ако сте си купили в момента някакви LAN карти, които успяват да се линкнат на 250 метра кабел, много са ви хубави картите, купете си още 2-3 такива да имате и да ги подмените. Защото в момента, в който подмените едната от двете с някаква друга, която сте си купили там от някъде си, изведнъж ще трябва да следите този кабел примерно 150 метра, за да може да работи. Така, тълсухванията са изключително важни. Така, секунда само да минат снимките. Така, отзад, забележете горе, е тия навивки, които се получават на кабелите, тъй като тук и долу също. Имате огромно количество кабели, не? Това е 19 инча 42 урак. 42 урак е толкова, е така висок рак. Един юнит е 1 инч и нещо 4 см. Така, тая височина е пълна почти изцяло с патч панели, които са кабелчета и има в целия рак има само 8 свича. Така, т.е. няма много свичове като активно бълдове, но има страшно много кабелчета. Така, други неща, които може да видите в Data Center. В Data Center обикновено нещата са по-подредени, защото там е много унифициран сетъпа на повечето Data Center-ове. Имате точно така подредено хубавичко, доста казват по Data Center по-дно на кабелите. Това е снимка на как ми окабеляват нова част от Data Center в, мисля, че беше в Остин, не съм сигурен. Тогава това е стало на 7-8 години, но тук хората, виждате как в момента пускат
Оранжева е публична мрежа, синя private мрежа и зелена IPMI management мрежа. Color коднати кабелите, за да знаете кое къде влиза, и тъй като машините са напълно еднакви, жалко нямаме тук снимката, а отзад, ако погледнете машините, отгоре до долу в най-лявата страна, единия кабел, в средата другия кабел, в другия край третия кабел, много красиво ви изглежда. Когато всичко ви е еднакво, много бъде. От друга страна, в България по-често ще се срещнете с ето това, това са патч панели. Два, някакъв свич сложен е там, колкото да не падне, в много случаи даже LAN кабелите го държат и това работи. От друга страна, аз искам да питам, можете ли да ми кажете от тази снимка, това кабел, че е тук, така дето е на първи плод, къде на свича отива? Това е типичната мрежа, която ще намерите в повечето офиси. Не се шегувам, дори в много големи фирми. Дори в началото мрежата им да изглеждала така или така, евентуално ако ви оставите на non-skilled people да се менеджират, става до това нещо. В нашия офис, нашия рак, в общи линии комуникационния рак, повече от месец без някой да пълни един висящ кабел от някъде до някъде, не остава. Някой трябва да мине и наистина да го подведи където трябва. И да го лейбълне, защото забелязвате, че тук няма нито един лейбъл на тя кабел. И не знаеш кой къде е. И това, че няма лейбъли, прави физическия слой много интересен за атака. Докато тук имате лейбълче на всяко едно кабълче на края. За кое подче е то кабел. Ето тук, като нямате лейбъли, буквално не знаете това за външно хакерско устройство ли е или за принтера ви кабел. Никаква идея. И в една такава мешеница е изключително лесно да боднете още едно кабелче и да оставите едно устройство, защото този човек, дето обрежда това устройство, той буквално не знае това устройство, защо е там. Важното е кабелчета са вътре и да мигат лампичките, както се казва. От там нататък никой не го интересува абсолютно нищо. Ако има още едно устройство и то мига, що мига, то е добре. Не, това е нивото, на което съм свикнал да работя, когато отида в някой офис и ми покажат нещо. Много рядко ще видите, наистина нещо готово направя. Съжалявам, че не направих снимка от вкъщи да ви покажа вкъщи как ми влизат кабелите, защото аз имам над 60-70 UTP-та, които ми слизат до сървърното. Аз за вкъщи мога да ви покажа как се го направя, но това може да постна в Facebook пост. Така, оптиките. До сега разгледахме UTP-то. UTP-то е нещо, което най-вече се използва вътре в сградата. Но когато имате разстояние между тук FMI, да кажем физически, е много близо до химическия факултет, да пуснем някакъв кабел, ще ни бъде много по-удобно да ползваме кабел, който поддържа по-големи разстояния. И оптичните кабели са точно такива кабели. Да обясним малко за оптичните кабели. Имате, да приемем, че дебелината на тази цялата картинка е дебелината на един оптически кабел. Оптиката използва светлина, за да предава данни. Съответно, отгоре примерно светваме нещо и то по, да приемем оптическия кабел като тръба, то по тръбата предава светлина. Повечето хора се бъркат и си мислят, че светлината минава отгоре надолу право. В оптиката нещата не стоят така. Проблема с правото е, че имате изключително голямо затихване на светлината. Не се сещате, че като светните фенерче, в първите няколко метра това фенерче свети много цялостно, може да увидите кръгчето на лампочката, как се осветява стената. Колко повече се отдалечите от стената, толкова това кръгче вече няма толкова ясна черта за край, а е по-такова бърнато, размазано. Идеята е, че това е затихване на светлината. И този ефект не може да го борите лесно. И затова хората се измисли много тарикатски момент за борене на този проблем. Пускате светлината да върви ето така и да е подъгъл. Реално да се блъска в страната от едната страна и после да се отразява от другата страна. Защо това е важно? Защото оптическия кабел, центърът не е толкова важен. Противно на очакваното, че центърът е важната част на оптическия кабел, външната част, покритието в което се отразява кабела, е важната част. Защо? Защото отразяващата част е направена с обратна лупа. Тоест, когато там бъде огледало,
Което в момента, в който стигне светлината там, не, тя се стига така широка, това, което прави това огледало е, когато връща на светлината надолу, да фокусира на облака. Разбирате? И това огледалце сметнато е направено, така че да може, ето е тая дебелина кабел. За тая дебелина кабел да направи точното свиване на светлината. И от тук идват няколко неща, които имате в оптиката. Имате single mode и multi-mode оптики. Като multi-mode оптиките са обикновено на по-кратко разстояние и те предават повече от един сноп светлина в един кабел. Съответно, ако да кажем, че първият ни сноп светлина минава така покрай червеното и до края, до центъра на картинката и се отблъсква, а другият ни сноп примерно започва и стига до началото на бялото в картинката е там и тогава се отблъсква. Те са просто под различен ъгъл, така че никога да не паснат, никога не се случи да се съберат на едно място. Разбирате ли? Да няма колизия между двата сигнала. Мултимодовете, както казах, по-кратко разстояние до около 850 метра. Сингъл мода зависи колко пари имате. Значи започват от 5 км, има последните, които бях гледал, мисля, че бяха за около 200 км, които може да си купите директно от магазина. Има някакви пичове, де са направили за около 800 000 км през един кабел. Само че устройството, което изпраща тая светлина, лазерчето, дето изпраща тая светлина, очевидно е напълно различна цифра спрямо това, което е за 20 км. Най-разпространените неща са 24 км, които се използват като предаватели и ресивър. И за по-дългите разстояния най-разпространените са на 100 км. Има и, както казах, за много повече. Защо това е важно? Защото очевидно сега вече знаете, че най-вероятно кабел от тук до центъра, до ректората, ако пускаме един кабел за нас и отваряме и до ректората, както и до тук, този кабел няма да бъде мултимод, ще бъде синглмод. Ние вече го знаем, в никакъв случай няма да бъде UTP, очевидно. И също може да преценим колко километра ще бъде този кабел, може да преценим какъв ще бъде трансмитера, който се използва на тази оптика. Тъй като разстоянието от тук до ректората е под 20 км, най-вероятно трансмитера е на 20 км. Защо това за нас е важно? Защото ако решим да подслушваме този сигнал, трябва да знаем какво го изпраща. И само базиран на изключително простия assumption тук, ние можем да разберем какво се случва. Така, SX, LX, тук са просто различните начини за предаване на данни по оптиката. Важното за мен е бейсбанда. Бейсбанда е честотата, на която се основната честота, на която се предават данните. През какъв интервал мига съответното лазерче, колко данни могат да се предават в този интервал. Това е бейсбанда ви. И имате бейсбанд не само за оптика, имате бейсбанд и за wireless. И това ви е 2,4 и 5 GHz са бейсбандовете. Като стигна да си говорим за wireless, ще видите, че има канали, отделни честоти, които са върху тази основна честота. Така, друго нещо, за което искам да ви поговоря, това е InfiniBand. Това е друг тип начин за предаване на данни, който е чел за компютърни архитектури, знае какво е PCI Express. InfiniBand е PCI Express на големи разстояния, разберете до 100 км. Разликата с Ethernet е... Очевидното с кабела не е толкова очевидно, това е QSFP, ще говоря след малко за QSFP и SFP. InfiniBand-а, основното нещо е начинът, по който се предават данните, защото имате първо групиране на кабелите. Имате всяка една двойка кабели, двойка чифтове, ви определя минимален капацитет на кабела. Максимален капацитет на кабела. Групирането на тези двойки кабели ви удвоява капацитета на кабела.
Single Data Rate, Double Data Rate, Quad Data Rate, фото вече забравях какво беше. Това са ви бейс стойностите за предаване на данни. Аз тук си бях извадил от... ето е, тук е така, една табличка за InfiniBand, за да ме разберете защо ви говоря. Защото Single Data Rate е на 2,5 гигабита в секунда рейт на такава. DDR кабела на 5, а QDR на 10, което означава, че с един QDR кабел би трябвало да може да имате без никакъв проблем 10 гигабита да постигнете без този интерфейс. Следващото нещо, което трябва да видите тук е, че имате едно по 4, по 8, по 12, като най-ефтините кабели, които може да си купите, са по 4. Съответно, един QDR кабел по 4 е 32 гигабита в секунда. Тега, това като го сложите спрямо цената на хардуера, който ви е InfiniBand 10, да сравнявате InfiniBand 40 гигабитова карта и Ethernet 10 гигабитова карта, ами InfiniBand е или по-ефтин, или колкото 10 гигабитовата Ethernet карта. До тук, окей. След това обаче имате следния проблем. Ще дадете 20 000 долара за 10 гигабитов свитч и ще дадете 10 000 долара за InfiniBand свитч. И получавате другия интересен казус, че тук имате забавяне в микросекунди, задържете на QDR 1,3 микросекунди. Ако погледнете, когато си купувате Ethernet switch, гигабитов, 10 гигабитов, няма значение. Това, което ще видите на 10 гигабитовите свичове, че микросекундите забавянето от да изпратите един пакет на един порт и да го получите на другия порт, 1,7 микросекунди. Така, 1,7, 1,3 тук. Ако отидем на FDR, нещата отидат на 0,7. Това забавяне, тази скорост, не можете да я постигнете изобщо с Ethernet като скорост. Защо това е важно? Защото когато имате особено storage системи, забавянето за потвърждение на това, че дейтата е била записана, е забавяне в абсолютно всички операции на тази нататък. И затова ми го споменавам това InfiniBand е тук е така. Сега ще върнем на презентацията. Основният юзич на InfiniBand идва от суперкомпютрите, където се използва едно нещо, което се нарича Remote Direct Memory Access, RDMA. И идеята е един процес рънва на вашия компютър тук, обаче паметта, която използва, не се намира на вашия компютър, а се намира по мрежата директно на другата машина. И когато трябва да запишете някаква информация, вие предавате през RDMA директно на другата машина. Това как се случва? Самия InfiniBand, за разлика от Ethernet, ви дефинира начин за предаване на данни. Има 4 начина, 4 мода за предаване на данни. Unreliable, Reliable, Datagram и Connected. Unreliable е, изпращаме едно пакетче и чакаме потвърждение за дали това пакетче е било, дали е пристигнало цялото от другата страна. Под пакетче, разбирайте, така както в Ethernet Source Destination MAC адреса, в InfiniBand имате Source Destination MAC адрес и тези са проверени, има чексум на целия пакет. Това нещо е било проверено, когато ви е релабо. Когато ви е релабо, просто го изпращате и какво такова, не? Дали е пристигнал от другата страна, не знаете. Релабо в Connected ви казва, че вие може да направите Dedicated Link между вашата машина и съседната машина, която съседна машина може да бъде и на 50 км от тази машина и да имате това 1,3 милисекунди забавяне между двете машини. Това нещо, как го гледаме, имате, изпращате едно пакетче, то ще дойде in order от другата страна. Обаче дали ще дойде, когато е в Unreliable, не е ясно. Не? Просто изпращате го, знаете, че ще дойде в правилната подредба, но не дали ще дойде наистина. Затова, ако ви трябва да гарантирате, че пристигат данните в отсрещната страна, когато примерно модифицирате паметта на отсрещната машина, използвате Reliable модовете и тогава можете да изберете дали ще използвате Datagram, т.е. изпращаме едно пакетче и то си е пакетчето само за себе си, или изпращат sequence от конекция от пакетчета, които са един connection. Това цялото нещо прави InfiniBand доста интересна технология като мрежа и много приятно нещо да се базиката с него да си поиграете. Ако искате, може да направим един workshop за InfiniBand, обаче трябва да си донесете десктоп машини, защото имам Switch, имам карти, имам кабели, но толкова физически машини няма да мъкна никога.
Така. Следващото нещо е на физическия слой. Има, видяхме NZ45 кабелната обувка за UDP кабел. Ето и тук е така за оптиката. Видяхте тези тук със случая SC конектори, има едни LC конектори. Това даже не си спомням как се каже този конектор за оптика. Стандартни неща за да си навържете оптиката. Обаче има и друго нещо. Какво ако искаме на свичани да можем на едно подче, на един единствен под, едновременно да може този под да хендълва UDP и оптика. И да хендълва и 100 мегабита, и 1 гигабит, и 10 гигабита, че ако ще и 40 гигабита. Значи ние може да отзаде, ако инфраструктурата на свича като платка, като чип, като перформанс ни позволява да постигнем 40 гигабита, основният ни проблем е как да вържим тия 40 гигабита като кабел. И там идват и тези small form factor секунда pluggable интерфейси, трансивъри. SFP-тата представляват едно много просто... Тук имаше някакъв снимка. Трябваше... Добре. Идеята е, че представляват много малки квадратчета, в които слагате... това тук е реално е трансивър. Това тук вече е трансивър. И SFP-то казва, дефинира платчетата, какъв интерфейс ще има, къде ни е плюса, къде ни е минуса, къде ни е FX дейта, къде ни е TechX дейта. Това ни е задната част на този конектор, тук е така. Има така изглежда отзад една платчета. Чакай един дали няма да го зумне. Нали има интернет? Защо лагна така? Така. Сега това се вижда малко по-добре. Така, идеята е, че SFP-то дефинира какъв ще бъде стандарта за пиновете, за това как се включва към свича. След това свича не го интересува, той си предава толкова мегабита или гигабита, колкото може да поеме съответния SFP модул. SFP модула има чипче, с което договаря с свича какво нещо поддържа. Дали поддържа 100 мегабита, 1 гигабит, 10 гигабита и така нататък. След което негова работа е да конвъртне електрическите сигнали от свича до съответните сигнали за отсрещната страна. Независимо дали това е оптика, мед или нещо друго. Ясно? И идеята му е, че в един такъв под можете да сложите едновременно, не едновременно, в един момент от времето може да сложите или оптическо SFP, или UDP SFP, и да го смените, да смените SFP-то със съответната скорост. Съответно, до максимума на порта на свича, вие можете да сложите каквото си искате като SFP. Другите интересни неща са, че тия SFP-та имат дължина. Това, за което ви говорих за оптиката. Базирано на колко мощно е това SFP, вие можете да предавате 850 метра на 10 км, 20 км, 40 км и така нататък. Ето е, тук е така, цялата магия е в това модулче. Така, идеята е, че тия SFP-та първоначално се използват за 100 мегабита, за 10-100 мегабита. След това се използват за 100 мегабита и 1 гигабит и в момента, в който трябва да почнат да предават 10 гигабита, сменят малко интерфейса на плачетата и тук е така отзад, за да могат да поемат 10 гигабита данни в секунда. И за 10 гигабита се използват SFP Plus модулчета, а не само SFP. И най-новото нещо, което не е много много на това е на 18 години, QSFP, което е Quad Data Rate SFP, съответно от 4 пъти повече да може да сложите. В QSFP имате модулчета за от 10 гигабита, не по-малко от 10 гигабита, май няма на QSFP. 10 гигабита, 20-25 гигабита, 40 гигабита, 50 гигабита, 100 гигабита, 200 гигабита.
Мисля, че на 200 гигабита е някъде ограничението на тия QSFP-та. И съответно, после в свичовете тия неща се тръгват и правите примерно 5 по 200 имате 1 терабит throughput през вашия свич. Така. За negotiation говорих вече. Някакви въпроси за negotiation имате ли? Да. Не точно за това. Нали, може би не е сега момент точно да питам, но понеже има супер много средства, супер много информация, да. Какво се очаква, това е интересно, какво се очаква там да знае бъде на тези? За контролните? Да. Първо, съкръщенията не трябва да им знаете абревиатурите. Очевидно виждате, че аз, въпреки че съм си ги прочел преди надолу да ви говоря, не мога да ги запомня. SFP, QSFP и така нататък. Няма да има такива въпроси, не се притеснявайте. Не съм гадина и съответно се опитвам да задам въпрос, който да ви води в отговор. Съответно, SFP, ако давам пример, не мисля, че имам такъв въпрос в тестовете, но може ли SG45 да бъде вкарано в SFP на Switch-а без SFP модул? Не. Смислете, че нека да се задавам върху самия въпрос. Не, но въпросът казва SFP порт на Switch-а без SFP модула. Тоест, можете ли да вкарате директно кабела и ще има ли някаква връзка? Да, кабела ще може да го вкарате с всички случаи, защото дупката ще пасне колко да вкарате SG45 вътре. Това не означава, че може да направите електрическа връзка, каквато и да е. Просто го няма SFP модул. Ако разсъждаваме само върху въпроса, текста на въпроса, ами там пише, че няма модул. Логика малко. От съкръщенията, повечето неща, които има като съкръщения по контролните са тип SYN, SYNAC и разни такива неща, флаговете на TCP, флаговете на IP, тези неща трябва да ги знаете. От тези, които са physical security нещата, няма много такива, които да трябва да знаете. IETF няма нужда да знаете, IE няма нужда да знаете. 8 модела, трябва да знаете, че има 8 модела. Трябва да знаете, че той има 7 слоя и вече има някакви неща, които са свързани с 8 модела, които са вече тривиални. И които засягаме многократно по слайдовете, така че да се опитам да ги запомня. Цялата идея, на мен тотално не ми пуска какви оценки ще ви пиша на края на курса. Опитвам се да ви преподавам нещата, така че да се запомните нещо. И затова и въпросите са такива, нека да помислиш малко върху това. В този слайд някакви въпроси някой? Добре. Нека малко сега се фокусираме върху атаката на физическия слой, тук много ще се смеете. Значи denial of service е най-важното нещо, което има в интернет. И то е, знаем, НАП не работи, митниците не работят, търговския регистър със срина. Това всичкото се нарича denial of service. Вие отказвате достъп до услугата, търговския регистър, митница, какво си, защото съответния софтуер не работи. Това е много хубаво. Нека да го разгледам обаче в контекста на физическия слой на кабела. И тук срежи кабелчето на съседчето е нещо, което вие може да не сте правили. Ама ние едно време студентски град кабелите ги пускахме от прозорец до прозорец. И когато много пускат музиката в съседната стая, някой издържаше с ни се качки, ни с нощче, кой от има и виреше кабелчето и музиката спираше, защото няма интернет. Сега, това студентски град е сериозната част. Ама по-неприятно беше, аз съм работил и в интернет доставчик, изключително неприятно беше, когато някой от съседния интернет доставчик иска да захрани този квартал и просто отива и всяка седмица в 3 сутринта, в 4 сутринта, в 5 сутринта и реже кабелата, който отива към този квартал. За тия години трябва да кажа, че ние тогава ползвахме BNC и UTP кабели за прехвърляне между кварталите, т.е. на около 200 метра имаше устройство. И като те срежат на 5 места кабела, хора ги търси където го поне през нощта да ги вътре кабелчета, така как ти искат. Това с отрязването на кабела е напълно валиден казус, да отрежеш кабела, това си е full denial of service. Режете ми кабела към проектора, нямам проектор. Следващото нещо, за да продължим denial of service е
да създадем интерференс около медията. Сега тук повечето хора си мислят някакви сложни неща, вайм, микроволновата, магнетрона, насочване и така нататък, няма нищо общо хора. Отидете и взимате една луминесцентна лампа и я слагате близо до YouTube кабела, на който искате да прекъснете. И просто оставяте едно ключе някъде да може да си го включват и изключват сами. Не, вие няма нужда да пипате нищо. Включвате лампата и мрежата спира. Какво се получава тук? Тук е физика. Тук се получава радиоинтерференс, което луминесцентната лампа при паленето си, при самото палене, прави едни хармоници много неприятни, които горе-долу съвпадат с синусоидите, които се движат в вашите насукани двойки. И тъй като това не е за една секунда, знаете, особено трябва да гледате по-стара луминесцентна лампа, не тия новите. Те малко повече време от нея да запарят, мига-мига-мига-мига-мига-светна. Това мига-мига-мига-мига-светна, за този момент, в който това се случва, никва мрежа, просто никва мрежа. След това, тъй като реално имате постоянно запалване на този газ вътре, на тая чистота, почвате да губите пакети. Така, това е бото. Сега, това е... Да? Какво става с пределите си? Ами, пропускаме фактора, т.е. не пропускаме фактора, аз това не говоря за нещо на практически атаки. От двете страни просто не е замърсвател към сега. Да, другия, добро често казва се, взимат се китайски камери, дето буквално те са като това. Рязането на кабела за някой китайски кабел се свежда до това да го прегънеш двата пъти. Такъв кабел доста добре приема и радиоволни. А и трябва да отбележим, че на много места дори не се използва shielded pair. Не се използва twisted pair. Тоест, той има само гумената на обвивка и няма нищо вътре, което да го защити. Никакъв смисъл, нали? Това е напълно валиден казус. Имате казуси, когато ще ви кажа, тази сега прекарай този кабел тук през къде са всичките кабели на сградата, което е много интересен фактор, когато някой ви го каже това, защото UTP-то, дори Shielded Twisted Pair, много близо до силно токови кабели, тук не говорим за 220 В, добре, може и 220 В да бъде, обаче примерно 63, 120 ампера, не, малко повече ток да мрена по тия кабели, тия кабели имат страшно радиоизлъчване. Индуцират, няма значение това в огъл, дете ми слъща на този кабел, индуцират и тия кабели получават веднага на 60 Hz. На 60 Hz получават едни импулси вътре в тях и от да стана лан-картата трябва по някакъв начин да каже, абе това е 0 ли беше, 0 ли беше, постоянно да се мъчиш с това нещо и като изтървете няколко битчета, изведнъж почвате да губите по много пакети, след което се получава следния трик, вадите UTP кабелчето, слагате го обратно и за следващите 10, 20, 30 минути, по някой път час и половина, докато някой не си пусне бойлера вкъщи или печката, както е за офиса, нещо да работи прекрасно, без абсолютно никакви загуби. Не питайте как се дебъгва това. Това е много неприятна атака, която е в по-честия случай self-inflicted. Другия случай, това е просто... Знаете къде минават кабелите и когато прекарват кабели за климатиците, примерно за хранването за климатиците, които обикновено са 2, 4, 6 кВт, по-мощнички са. Просто им казвате на хората, така ли ги е тук, така ли ще покрай другите белите кабелчета там. изключително приятно нещо. И ще продължа с последното нещо, което много често се случва е... за кътването на кабел само се върна, извинете. Много готина атака е да не следиш целият кабел. Да следиш само един чифт, два чифта от него. И да оставиш кабела здрав. Това сме си го правили с брат ми едно време. Ние си имахме мрежа в къщи, не нищо изненадващо за вас да полагам. И съответно, когато трябваше да направиш някакъв базик на датчето, отиваше само две жички. Не? Той изглежда непокътнат, защото ти внимателно с нощчето. Тук аз върша на две жички. Взимате макетното нощче, не взимате кухненския нощ. С макетното нощче внимателно. Тези атаки са напълно валидни. Много трудно откриваемо такова с рязаното кабелче. Трябва да си вземете специален уред, който примерно струва $100 и нагоре, за да знаете на кой метър точно е направен този номер. Така,
Следващото нещо е да, как да интродюснем wireless noise в един кабел. Трябва ви мощен насочен радиопредавател. И тук повечето хора ще се кажат, на къде ще го търся този мощен насочен радиопредавател. Аз ще кажа, че почти всички имате у вас такъв, казва се микроволнова печка. Само трябва да разгубите микроволновата печка. Трябва да отбележа тук веднага един дисклеймър, особено за мъжете. Че ви се изпразнят ташаците, ако си пуснете магнетона около вас, може и други неща да се случат. Единството... 100% стерилност, гарантирам. И обличане на някакви други части от кожата също, за това служи. Идеята е магнетона, ако направите хубава чиника, за да го насочвате. Под чиника, разберете, взимате си която иде чиния за сателитна чиния. И я слагате на магнетона. И този магнетон е 50-100 метра без никакъв проблем. Всичко, което е по пътя му, спира. Wireless, LAN-ове, всичко. Няма значение. Защото казва изключително много шум. Той не произвежда data, той произвежда noise. По този начин работи. Така ми стопля храната. По същия начин, като вкарва тия тъпи прекъсвания в кабела, кабела не може да предаде нужната дейта до отсрещната страна. И да, може да вземете щупена микроволнова с работещ магнетон за 50 лева в Алекс. Не давам идеи. Така. Следващото нещо е да интродюсвате вече нойз в медията. Това е малко по-различно. Можете да се закачите на кабела и да почнете на закаченото на кабела да не го прерязвате. Заглобвате го хубаво така, отделяте жичките така, че не да не направите късо на жичките и завързвате към тези жички устройство, което генерира електрически сигнал на различни частоти. При което вкарате супер много шум в самите кабели. Не, това са все физически атаки, които практиката ги е показала, не си ги измисля. Следващото нещо, което също може да направите е overflow на медия. Какво означава това? Ами, вързвате се на този кабел и просто почвате да пращате пакети, които са валидни интернет пакети, но на максимум wire speed. Никой друг на този кабел не може да праща вече пакети, защото вие запращате с максимум wire speed. И тук, ако няма някакъв flow control на свичовете по пътя, реално вие пращате колкото можете, тъй като вие сте почнали да пращате с много, другите по-две чакат и получават по много малко количество от целият трафик на канала. Това е физическа атака, за която не ви трябва да разваляте магнетони глупости, просто пускате една команда на вашия компютър, казва се ping. Под Linux тази команда има хубавата опция, -f, казва се flood. И пускате се с максимум, можете да си изберете Packet Size, има опция за това нещо на Finger. Не е много сложно, както виждате тук, не е Rocket Science да счупите канала на човека от среща. Тоест не на човека от среща, а той вашия се чупите, тя го имате преди. Обаче всички пълно на този Switch, да кажем, правите в студентски град, не го правете. Не го правете, не искам обаждания от мои приятели. Пускате си готова пинг и всички, които са на етажа или в блока, вече нямат интернет. И като имате зъб на съседчето отдолу, пускате и отидете на дискотека. Не да ходя от тази. Следващото нещо, което ще разгледаме малко по-сериозно сега е Ethernet Address Launcher. Сега ще ви разкажа малко повече за интернета като протокол, като адресация и така нататък. Но важното нещо, което трябва да разберете е, че в интернета то, който изпраща пакета, го пише. Предвид, че той го пише, може да сложи каквото си иска вътре. Много хора са напълно заблудени и казват, ама той MAC адрес е уникален, той си идва с LAN карта. Почти няма в момента LAN карта, на която да не може да измените MAC адреса. Едно. Windows, десен бутон, Properties, на драйвера, отивате, търсите MAC адрес или Virtual адрес и си сменяте адрес. Така, по другия вариант, вие можете да генерирате Ethernet пакети и просто да ги пуснете на кабела с софтуер, който се използва за генериране на Network пакети. Ще разгледаме такива софтуери доста по време на курса. И така, можете да генерирате всякакви пакети, като например, аз искам
ти да получиш много пакети от мрежата. Това, което ще направя, е да изпратя към мрежата, към всички в мрежата, да бродкастна с твоя MAC адрес, по някаква причина го знам. И ще изпратя пакет до всички, да ти върнат пакет. И ще почнем да повтарям с ново. Ще фуря постоянно с твоя MAC адрес, SOS, твоя MAC адрес, дестинация към всички и всички ще се обръщат обратно към тебе. Всички. Те няма да идват към мене, нищо аз не изпратя пакет. Всички ще се връщат към тебе. Виж колко съм лош. Така, продължаваме с атаките. Ако сте по средата на един кабел, може да си направите този невероятен сплитър, който представлява 4 N45 розетки. И ако искате да подслушвате, просто се вързвате с две кабелчета на тези. И може да в едната посока да следите от изпръстача към получателя и обратното от получателя към изпръщача. Двете посоки ги взимате и си ги слушате директно като електрически сигнали. Има готини устройства, китайците са много добри в това отношение, $5 струва, или 5,20 да беше, напомня. Вкарате си двата кабела в това нещо и това е връща Ethernet. Вие получавате тук, както виждате, това е само кабелчета, съответно получавате електрическите сигнали. Давате му го това и то ви дава Ethernet. Вие виждате дейтата. Много е мъчно устройството. Това цялото нещо, виждаме, снимката е голяма, защото е на проектора, ама 2 на 2 см може да бъде това нещо. В една по-малка черна кутийка отдолу в пода. Нали ме разбирате? Така, можете да подслушвате така съвсем спокойно и гигабит. 10 гигабита не можете да подслушате така, но гигабит можете да подслушате така. Друго интересно нещо е пасивното подслушване на кабела. Сега представете, че този кабел не сме го отрязали. А просто имаме радиоприемник до този кабел. До сега ви говорих, че има проблем, ако излъчвате радиосигнали или много силно топлови кабели на край вашия кабел, те могат да индуцират във вашия кабел кофти сигнали. Обаче, ако имате нещо, което слуша радиосигнали, реално до 100 мегабита, ако сложите това нещо тук до кабела, можете да подслушвате електрическите сигнали и да ги копирате, да ги вкарате в едно устройство, като това китайското за 520. Това е пасивно подслушване, т.е. вие не режете кабела, нищо не го правите. Единствено, ако е Shielded Twisted Pair, заглобвате шилда, за да може да хващате радиосигналите. Не да ги хващате добре радиосигналите от усъкваните двойки. И следващото нещо е Auto-Negotiation на атаката. Идеята е, ако сте Main the Middle, да направите така, че под Main the Middle тук имам предвид, някъде по средата през вас минава кабел. Или поне знаете къде минава кабел. Това, което можете да направите е да му отрежете два чифта. Отрязвате на два чифта, то остава от 4 чифта, остават 2. И на тези 2 чифта може да постигне максимум 100 мегабита. И изведнъж от 1 гигабит, който не можете пасивно да подслушвате, имате 100 мегабита, които пасивно можете да подслушвате. И да, така, можете да се базикате с хората, имаше едно време девайсчета, малки плачети си бяха направили хората. За Auto-Negotiation механизма, Ethernet стандарта е отворен стандарт, не, тя 2500 страници, всеки може да ги свали и да ги чете. Готиното е, че, готиното от гледна точка на атакуващите е, че те могат да ги прочитат тия неща и Auto-Negotiation знаят как работи и ако сложат на този кабел едно такова устройство, т.е. някакво подобно сплитър, че е тук, може когато единия предава, аз поддържам 1 гигабит, да кажат, не, аз поддържам 100. И от следващата страна ще получи 100. Т.е. винаги ще получава 100, независимо от чого ня праща 1 гигабит. И тя ще запише в нейните си LAN-карта, ще запише аз от следващата страна поддържа само 100 мегабита и наше език ще бъде на 100 мегабита. И вие докато не забиете от двете страни ръчно на 1 гигабит, линка ви ще бъде на 100 мегабита. Важното нещо, което трябва да имате предвид е, че почти няма в момента някой, който да отива и да гледа да сетва ръчно на колко мегабита ще му работи интерфейса. Това обикновено се случва, когато имате някакъв хардуерен проблем. Кабелът ви е щупен, някакъв проблем с LAN-картата.
Иначе би трябвало Auto-Negotiation да работи. И всички вече вярваме на Auto-Negotiation. Той е от 2000-та година, никой не му вярваше, защото тук там е работеше, тук там е не работеше, независимо от имплементацията на Switch Vendor, който използваш. И затова, когато отидеш да се тупваш на някой клиент от ISP-то на интернета, отиваш, драйвер на LAN картата му, цъкаш, тук Full Duplex, 100 мегабита, ръчно се сетваш това нещо. И ако има някакъв проблем с кабел, отиваш и цъкаш Half Duplex, 100 мегабита. И пак ръчно се сетваш това нещо. По-нататък, вече като дойдоха малко по-смислените свичове, като дойде Auto-Negotiation в Ethernet стандарта, живял съм преди него. Тогава вече никой спряхме да гледаме тия неща и никой не гледаше Auto-Negotiation. То просто работи. Плъгваш кабела или се е линкнал или не. От тази нататък много рядко го гледаш. Съответно, ти можеш да оставиш този клиент на 100 мегабита с месец и той да не разбере. Сега вече като даунлоудваме толкова много от замънди и глупости, нали, по-бързо се усеща човека, че нещо има като проблем. Обаче, като се лимитират хората на wireless само, където я постигна там 50-100 мегабита, а я не, няма проблем пак да ги даунгрейдните на 100 мегабита. Тя имате преди, че и повечето фирми, офисите, които са в България, не си купуват гигабит аплинк до офиса. Повечето си купуват 100 мегабита. И с този knowledge и тези атаки, изведнъж ви имате директен достъп до кабела. Някакви въпроси? Всичко ясно, физическия слой, малко щупен. Ако знаем къде е кабела, кофти работа. Да, как да разберем къде е кабела? Първата е използване на мрежна сигурност. Имахме... Има ли как фирмата доставчик да разбере, че ще направи някакъв злоб? По принцип има. Обаче да разбере кой го е направил този злоб, по принцип не. Защото в момента атаките, които се правят, са най-вече свързани с оптики. И са много интересни, вече са доста ingenious. Ти не отиваш да режеш ти кабел. Ти отиваш и фърляш нещо сладко, такова поливаш кабелите и оставаш мишките да го прегризят. Не се шугувам. Това са реални атаки от София. Тук живеем, тук ви говорим. Има и доста други подобни ситуации, като например обаждате се на фирмата, която поддържа съответната оптика и на съответната фирма и им казвате, че еди коя си оптика е щупена, скъсана. Обаче им давате адрес, на който има само оптики на друг доставчик. И те отиват режат и почват да сплащат. Вие им казвате точна информация, шахта еди коя си и така нататък. Това е от social engineering атака малко, не е толкова физическа, защото физическата е вършен професионалист. Та, бях трябва да казвам нещо за преди. Какво? Как да намерим кабела, да. Значи мрежва едно за първ път преводим от 2003-та. Аз още не бях в екипа на мрежва едно. И едно от домашните беше или курсов проект, беше да се намери в колко шахти в София трябва да пуснете граната, за да спре интернета в цяла България. Искам да ви кажа, че тогава това не беше чак толкова много. В момента сме доста по-обезпечени, при мисля, че бяха между 3 и 4. Тоест, това бяха 3 места, където ако мине багера, няма интернет в цяла България. Говорим обаче за 2003 година. Нещата се промениха малко. Това си как е така, трите си, телефони си. Айде сега, познаваме се, не да говориш. Така, някакви други въпроси имате ли? Добре, еми логическия слой, това вече няма Data Link Layer. Това е Layer 2 от 8 модела. До сега си говорихме за физическия слой. Layer 2 от 8 модела дава следната информация в Ethernet Frame. Казваме, че имаме Ethernet Frame, който е между 64 байта и 1518 байта. Какво е имаме в тези байтове? Имаме 14 байта, ето кое е така, в които имате 6 байта destination адрес, 6 байта source адрес и 2 байта, ето кое е така, какво носим отгоре върху Ethernet. Защо започваме с destination адрес? Идеята е много тривиална, тъй като бриджовете,
свичовете, да хвърлят пакети от единия порт на другия порт, базирано на дестинацията, изпращаме първо дестинацията, за да може да изпълним като, за да може да вземем само тук този MAC адрес и да решим, аха, окей, провери го и направо всичко останала информация да я прехвърля на другия порт. Разбирате? Storm Forward ви дава същата възможност, ви дава възможност да вземете цялото нещо, но готовото е, че пак проверявате само в началото. Докато вие все още копирате, вече сте копирали първите 6 байта, вече можете да почнете да търсите да, за матч в MAC адрес таблицата на Switch. Тоест, вие не нужда да чакате всичкото останало дейта. Представете си, че Destination беше накрая, след дейтата, където е от Application. Това са, вие трябва да прочетете 1500 байта, докато стигнете до дестинацията, нали? 1500 байта не изглеждат като много, до момента, в който не трябва да свичвате 1,5 милиона пакета в секунда. Или 10 милиона пакета в секунда. 10 милиона пакета по 1500 байта и цифрата вече е съвсем различна, която трябва да правите всяка една секунда. И тук вече трябва да направим много оптимизиран алгоритъм и затова Destination MAC адреса ни е първи. След това имаме Source MAC адреса, след което носим, казваме какво носим отгоре в Ethernet. Защото освен IP може да носим и други протоколи, но най-вече носим IP. И тук пише IP, в случая IPv4, но може да пише IPv6, като Ethernet, като протокол, който носим отгоре. След което вече имаме останалите байтове тук, които са ни пейлоуда, от 46 до 1500, имаме това тук е чексума. Cyclic... Забравяй, Colts. Redundant Colt, мисля, че беше. Идеята на чексумата е... взимате някое число, пускате го през тия байтове, и този завърта, ксовате всички байтове с това число, този завърта до това число, което е тук. Ако имате тази поредност от байтове, това число после ще бъде също. По-голямо така работи на CRC чексумите. Тоест, взимате едно число, да кажем 0, прекарвате го през всичката дейта и получавате друго число. Когато аз получа същата дейта, това е същото нещо. Взимам числото 0 и прекарвам го, ксорвам го всяко едно байче всяко едно байче с числото ми, съответно на мен битчетата ми се извъртява и стига до това число, което получавам накрая. За повече информация за CRC, ако искате Википедия на пейджа, мога да ви линкна на слайдовете. Така, съответно, Ethernet в тази ситуация ни показва, даваме възможност да намерим дестинация някаква, но не път до там, т.е. очакваме този destination адрес да се намира в нашата физическа мрежа, някъде по нашите свичове. И това е идеята на Ethernet. След това ни казва какъв протокол носим и до някъде ни защитава от грешки на дейтата в физическия слой. До някъде, защото CRC чексумите не са чак толкова силни като крипто хеш функция, да кажем. И съответно е възможно все пак да изтървете нещо, но в общите случаи хващат, когато има проблеми с медията. Следващото нещо, което трябва да имате предвид е, че тук е така 46 1500. Вие може да не го напълните на цялото пакет. Съответно, обаче трябва да го напълните на кратно на двойката ли беше... Да го приемем, че е кратно на двойката, трябва да го напълните да го закръгите до определено число. И това число трябва да ви е задължително капо на двойката, съответно вие трябва да допълните, ако нямате достатъчно дейта и това допълване се нарича падинг. Добавяте му още нещо, дейта, за да се закръгли, да може да бъде затворен пакет. Освен това трябва да забележите, че сега имаме част, ето е тази част, която трябва за адресиране, без нея не можем. И от тия 1518 байта, като извадим, ето е тия 18 байта, които са Destination Address, Source Address, Ethernet Type, чексумата, ни остават само 1500 байта за IP пакета вътре. Това ни е полезният товар, който имаме вътре в Ethernet. Ясно? Да. Значи, ако не сме допълнили действата там до 1500, значи все пак се добавя... 5... Не до 1500, тук идеята е, че ти трябва да го закрилиш на степен на двойка. А добре, моят въпрос е тогава, ако само до степен на двойката, как знае
че ако аз правилно пратя 218 байтов пакет, това как да почне точно толкова? Така. Тя ще добивам някъде. Извинявай. Cyclic redundancy. Така. Падингът е дефиниран падинг, само че нямаме това в слайдовете, който като го почнем, знаеш, че оттам нататък няма да иде. И знаеш, че оттам нататък вече минаваш към следващия пакет. Идеята е, всички пакети са 1500 байта, но ти можеш да кажеш, че от тук до тук вече няма да иде. А може да започва друг пакет? Не, не може. Всички пакети са по 1500 байта. Да. Но идеята е, че ти знаеш, че не пращаш 1500 байта, в момента просто знаеш, че е празно. Да. Така, сега... Чексум един от това? Да. Уникален е винаги чексум? Не. Значи... То е уникален спрямо тези 1500... Не е уникален в никакъв случай, защото следващия пакет, ако е с същите данни. Представи си, че пакетите са само ААА вътре като дейта. Идеята ми е, има ли начин да са долни данните и пак да не същите? Да. Голям ли е? Трябва да си припомня артикъл за CRC-то, не го знам. Не. Но да, голям. Ако грешката е в самия чексум, смисъл, ако изпащането е кешно на самия чексум, т.е. тия 4 байта... Не, виж сега, чексума на единия пакет, и на следващия пакет могат да бъдат напълно еднакви. Това не е абсолютно никакъв проблем. Тоест, това не е колизия на това, че имаш две еднакви чексума. Идеята тук е, че можеш да имаш два еднакви контента, тоест не два различни контента, които продюсват един и същ чексум. И проблема е, когато един от тия контенти със себе си носи счупени битове. Представи си, че имаш два бита флипнати по 1500 байта. 1500 байта, само два бита имаш флипнати. Има такава ситуация, че CRC чексумата да не ги детекне. Просто трябва да са на точно определени места, така че всеки път да съвпадат с едно и също място, когато се бит флипва CRC-то. CRC-то по-скоро си го представете, като, както ви показах в последната лекция, линия Shift регистъра. Линия Shift регистъра ви е CRC-то. Той започва инициализиран например на 0,0,0, идва първия бит, той сменя бита от 0 на 1. Идва втория бит, втория става също на 1. Идва третия бит, третия става на 1. Идва четвъртия, четвъртия става на 1. След това идва петия и първия става на 0. И така се върти линия Shift регистър. Абсолютно същото нещо на CRC чексумата. Съответно, ако имаш битчета така добре разположени в щупването на Ethernet пакета на тия 1500 байта, че той или два пъти да флипне, така че да не се види, да завърти единичката да стане 0 и после от 0 да стане 1 на същото място, няма да видиш проблем. Този въпрос беше чексума, нали, все пак и той се изпраща. Чексума се изпраща, да, 4 байта. И за него има шанс с някои битове да бъде. Абсолютно. Абсолютно. Така, като чексумата не ни гарантира, че тия данни са верни, че това тук е вярно. Проверява само, че от тук, от началото, от нулевия байт до 1518 байт, това мачва. Ако така се щупил пакета, че CRC чексумата да мачне щупените дейта тук, което е напълно валиден казус и не е... не е чак такава рядкост. Тоест, може да ви е така щупена мрежата, че да не виждате с CRC да детектвате Data Corruption. Напълно валидно. Другото нещо, Inter-frame gap, да, това, което ти попита, имаме между всеки един фрейм дефиниция от колко бита, може би го имаме другото, не нямаме, колко битчета трябва да имаме празно за три следващия фрейм. Тоест ние ги изпращаме тия битчета, но да знаем, че ние започваме след малко започва следващия фрейм. Разбираш ли? Така, имаш също нещо и преамбъл, т.е. когато ти започва вече самия фрейм, имаш също секвенс, който се дефинира тук. Което го интересува какви са секвенсите, Ethernet стандарта, отидеш и си го намираш. Така,
джамфреймове, можете да направите по-голям Ethernet фрейм, само ако и двете страни го поддържат. Не може от едната страна да кажете 9000 байта ще ми е фрейма и от другата страна да четете на 1500. Просто защото интерфрейм гапа и преамбъла ще ги виждате на всеки 1500, когато ви се праща на вас, а пък вие ще ги очаквате на 9000. Очевидно ще имаме проблем с комуникацията. Допълнителни хедери, тук се визира. Добре, не съм сигурен да на Боян имаш преди тогава виланите тук, но идеята е, че можете да си направите виртуална мрежа, мисля, че това нямаме в слайдите, което е допълнително хедър, че е тук е така, което ви взема още 4 байта. И съответно имате проблем с това, че ви намалява с 4 байта от 1500, това става 1496. Така. Важните неща, колко фрейма в секунда можете да изпратите? На 100 мегабита, теоретичния максимум, 150 000 пакета в секунда. На 1 гигабит, 1,5 милиона пакета в секунда. Тоест, вашия лаптоп може да генерира 1,5 милиона пакета в секунда. Това е теоретично, на практика може би до към 1,1-1,2 гигабита в секунда, милиона пакета в секунда можете да изпращате с 1 гигабитова LAN карта на вашия лаптоп. Нека ви спра тук да ви кажа, че повечето машини, които срещнете в интернет, на около 250-300 хиляди пакета в секунда, като им ги пратите и те ще клекнат. Let this sink. 250 хиляди е под една четвърт на лаптопа. А ако вашето ISP ви позволи да генерирате толкова пакети и да ги изпратите, от другата страна, ако няма девайс, директно изчезват от интернет. Просто това са толкова милиона пакета в секунда, това са фреймбой в случая. И на 10 гигабита 15 милиона може да си направите без абсолютно никакъв проблем. 15 милиона е такива. 10 гигабитовата карта струва $150. 10 гигабитовия линк е 1500 на месец. Така, за целицето, да, само в физическата среда, ако има нещо в дейтата, което се е кръпнало, достатъчно много се е флипнало, няма да го разберете. Това нещо с целице. И нека да разгледаме какво има в адресацията. Source Destination MAC адресите. Те са доста интересно направени. Първо трябва да разберете, че те са разцепени на няколко бита. Две части. Имате NIC Specific Bits, които са ви първите 6 байта, тук е така. Първите 3 байта, извинете ме. Които са специфични Unique ID-та, които се раздават от IEEE и IANA, мисля, за всеки един производител на LAN карти, wireless карти и така нататък. Това са първите 3 байчета, които дефинират кой е производителя на съответната LAN карта. Което е много готино, защото базирано на тия можете да разберете колко хора са си купили Intel, колко хора са си купили Realtek и така нататък в текущата мрежа. Освен това, интересен факт, който трябва да разберете за това е, че базирано на производителя, по-нататък ще разберете, че може да потърсим в интернет за експлойти, за драйверите на съответната LAN карта. И като знаем, че е толкова хора ползват MacBook или коя си версия базирана само на тия 3 байтчета и така и така. И за тази версия на драйвера на Mac има определен експлойт за remote root на MacBook. Как да не го пробваш? Следващото нещо, имате два специфични адреса. Този, когато изпращате към destination адрес FFF всичко, това е, казва на switch-а, вземи този пакет и го изплати на всичките си портове. След това можете да направите, да му кажете source адреса, да ви е не го знам. Или destination адреса, да ви е не го знам. Destination адреса ви да не го знам, би трябвало в случая да ви го дропне.
Destination 000, би трябвало никъде да не отива. Source address 000 се използва, когато... Обратно беше... Да, извинете, има ситуация, която вие може да не си знаете MAC адреса, което е напълно възможна ситуация за Auto Configuration Device. Казвам, всеки един девайс може да си сложи къвто си иска MAC адрес. И може да изпратите source пакет с не си знам MAC адреса към broadcast адреса, т.е. към всички, защото не знам към кого го пращам. Дайте ми някакъв адрес да си сложа. И следващата случка, някой ви изпраща някакъв пакет. Вие не знаете кой е това някой, той е вече с някакъв source адрес, но вие не го знаете кой е това, защото ако го знаехте, можехте първоначално направо на него да го изпратите MAC destination пакет. Та някой ви праща някакъв пакет и казва на слоя на един кой си MAC адрес. Преди да продължа да обяснявам Unicast и Multicast, това някой ви праща нещо и вие не го познавате, трябва да ви отваря очите и да ви казва, ами аз мога да съм това някой, това съм малко по-бърз от събора, да го праща това. И да му настроя какъв ти искам MAC адрес на този девайс. Това аз лично го практикувам всеки път, като си купя нов connected девайс. Примерно нова камера от китайците, купих си усилвателя, който има лън. Първото нещо е да го изолирам в една мрежа с лаптопа. И да видя за какво пита и да му дам това, което аз искам. Той каквото си иска да прави после. Така. Следваща стъпка тук е да разберем. Имаме още две битчета. Те две битчета трябваше да ги имаме. В началото не бяха в края, не бяха ще... Мисля, че е така в края, разберете, просто не помня. Мисля, че са в края. Които дефинират дали този MAC адрес е globally unique или е генериран софтуерно и съответно може да се повтаря. Ето кое е така последното битче и предпоследното битче се използва за да разберете дали този пакет се използва като само с една дестинация, само с един човек, един пот трябва да го получи или мултипъл потове трябва да го получат. Под мултипъл потове разбирате и бродкаста е такъв пакет, който трябва мултипъл потове да го получат. Базирано на тези две битчета, switch-а може да прецени дали искате този пакет да го изпратите, да го копирате на повече от един под или да търси само един специфичен. И съответно, като види destination address FFF, даже няма нужда да взима следващото решение за мултикаст. Знаете, че трябва да го изпратим на всички. Да? Ако ние си сменим нашия MAC адрес, обаче при едно случай не се е апдейтнал MAC адреса и някой трябва да ни праща на стар MAC адрес, това нещо по някакъв начин, случай ще го прати само на нас. Първо, случай ще знае, че трябва да го прати на вас. Първо това. Второ, ако ползвате Linux, сте малко по-умни, може да се запазите и стария, и новия MAC адрес. Ако използвате Windows, ами да, няма да получавате за стария MAC адрес пакети. Апдейтването на Switch-а от друга страна е изключително тривиално, просто трябва да му изпратите ад пакет, с който да кажете, че това ви е новия MAC адрес. Добре, ако сме забравили въпроса. Ако сте забравили, евентуално Switch-а ще го научи, това е просто причина, че ако потъм... Нека да сложим нещо много важно тук на масата. Имате два типа Switch-ове. Тъпи Switch-ове и Managed Switch-ове. Тъпите свичове работят на изключително прост принцип. Изпращате едно пакетче и те запомнят, че на този порт е този MAC адрес е минал. Ти не можеш... Окей, можеш да изпратиш пакет, който няма Ethernet Frame, ама е малко useless. Не, това е noise, data noise, но не е в Ethernet. Ако имаш Ethernet Frame и този Ethernet Frame няма за source адрес някой от тези двата, това е някакъв MAC адрес и свичът ще го запълни в MAC адрес таблицата за порт едно този MAC адрес. Там няма нужда да правиш шар. От друга страна, Manage Switch-овете са голяма ебавка. Там имате възможност да му кажете на този порт е този MAC адрес и друг MAC адрес не ме интересува. Ако се изпраща с source MAC адрес, различен от този дропя пакет. И това е. Това е вариант едно. Можете да направите ACL за този порт. Да му кажете на този порт може да има този списък от MAC адреси. Ако не е никой от тях, дропя пакет. Вариант 3. Можете да сложите порта в Learning State. Първите една минута, 30 секунди или колко си време, след като се включи кабелчето в този порт, ако се изпрати някакъв пакет, ще запишем какъв е този MAC адрес и този MAC адрес ще се сложи в таблицата и друг MAC адрес няма да научим там.
Тогава, когато смените LAN картата от другата страна, тя някъде отиде да се логне на Switch-а и да го пусне отново в Learning State. Имате още един начин. Можете да му кажете, получавай за всяки MAC адреси, обаче за порта, който е uplink от този Switch към други Switch-ове или към рутера, да му кажете, само е този списък от MAC адреси трябва да идва на там. Съответно, вътре в Switch-а вие ще може да правите каквото си искате, обаче към рутера или към другите Switch-ове не може да изпращате пакети с MAC адреси, които са непознати извън Access List. И така, може да направите още някакви комбинации, какви може би не съм се сетил за тях сега веднага, но това са основните начини да филтрираш. Но ги правиш само с managed switch-ове. Unmanaged switch-овете, dump switch-овете. Това е едно слабата бюро до 8 портовото. То е постоянно в learning state. Какъвто и MAC адрес да му пратите, няма проблеми. И като напълните MAC адрес таблицата, която е 8000 на това тъпото, или максимум 16 000, което пак 16 000 пакета под една секунда ще ги изпратите. Ще му запълните MAC адрес таблицата и ще му направите на хъб, т.е. всеки един пакет, който се изпраща по Switch-а, вие ще го получавате. Не е нужно да отговаряте на този пакет, вие ще го получавате. Важно тук е, че вие може да го подслушвате вече, реално подслушвате всички хора, които са на този Switch. И това е напълно вреден казус. Unicast е когато имате само в една посока, само към един под дестинация. Multicast е когато имате повече от един под, а Broadcast е когато отидете на всички подове. Ясно? Добре. Колко там часа? Добре, приключваме и сега само да ви разкажа за това. Ето тук се изкарано от на боя на лаптопа, това е била LAN картата, от е тук е така, това е било произведено от Intel, вижте, ето и тези 6 3 байта са дадени на Intel и даже мисля, че пише коя година може да видите са били дадени тия, алокирани. Тук на Maniac са Asus са му направили LAN картата, която е било това 2-5 година. И така, да, ето ги цели съхиме. Unicast, Multicast, накрая говорим Link тук. Последните битчета. Последните битчета от първите 6 байта. Тоест мога да взема решение на първите 6 байта, дали да бъдате този пакет до всички портове или не. Без да гледам, останалите 3 байта. 6 байта е целият destination address. След това имате, от тях имате още в първите 8 бита информация дали това е Unicast. И само за минутка ви показвам какво се вижда в момента в мрежата тук. Така, един Wireshark да си пусна. На Wi-Fi. На Wi-Fi искам да слушаме. Така, това, което виждате в момента, софтуер Wireshark се нарича Network Sniffer и той в момента вижда някакъв трафик в мрежата, в която се намираме. Виждаме IPv6 трафик тук. Виждаме SSL, това е интересното нещо, SSL и TCP. Тези неща ги виждаме, защото най-вероятно това е моят компютър, се опитва да се вържа някъде. Оп, ето тук е така, имаше един MSearch. Router Advertisement, така, Neighbor, за тия неща ще покажа ни атаки за IPv6, после Client Hello, тук хващаме Hello за някакъв SSL, за някакъв сайт. Добре, сигурно батериката ми нещо се е разместило, затова така ме така са вижката. Да, така. Сега това, което виждаме е Ethernet Frame. В Ethernet Frame виждаме колко е голям. Айде, виждаме, че носим тук... Не. Тига да е, Ethernet Frame, ето и тук е така, това искаме да гледаме. Виждаме, че дестинацията е супер микро машина от другата страна. Виждаме, че сорсът е Intel машина, т.е. Intel ми е wireless картата, рутера им е супер микро в случая. Това го научавам само от едно пакетче, което съм отворил. Нося отгоре IPv6 в този пакет. Имам в IPv6
следните настройки. Тук имам source адрес, destination адрес, ето ги тук е така. Hop limit-а ми е сложен, next header ми е TCP, което означава, че нося TCP. Ето ми в TCP-то какво нося. Флаговете push acknowledge, значи това е началото на връзката ни. Мога да видя ни sequence-а, докъде сме стигнали. И след това интересните неща вече са, е тук носим SSL, започваме TLS Client Hello. И в Client Hello-то е тук е така, имаме Extension Server Name. Оп, и в Extension Server Name-а, SNI-а, виждам, че съм реквестнал нещо от Facebook. Така, това го виждам от едно пакетче. Едно пакетче само. Хванах и тук има доста други пакети. Представете си какво ще стане, ако мога всичките ви пакети на всичките ви девайси да ги прекарам през моят лаптоп сега. Това ще направим на демото след няколко седмици. Когато ви разкажа за тези атаки, покажа ви с Wireshark как да ги правим. И просто ще ви ги покажа. И някой път, ако искате, може да направим workshop, където вие да си ги направите сами, да тествате, да си поиграем. Но да не са малко хардвер. Еми, на тая красива гледка ви оставям за следващия път да си говорим за IPv4.